отчитат замърсяване на въздуха над допустимите норми в почти всички столични квартали. Беше регистрирана повишена концентрация на фини прахови частици. Частиците, които вдишваме, могат да бъдат предпоставка за появата на болести или да влошат текущото ни състояние. И през цялото време вдишваме един коктейл от частици, които са свързани с различни болестотворни ефекти. Оказва се, че това, което се случва, е видимо и документирано от сателитни снимки. Голям брой камиони изсипват съдържанието на своите кошове. Вдига се прах, както при придвижването на камиона до мястото за изсипване, така и по време на самото изсипване и превръщането на камиона до изкопа. При благоприятни условия, праховите частици могат да бъдат отнесени до жилищните сгради. Към момента на заснимане на предходните кадри, насипът изглежда последният начин. Използвайки инструментите, които Google Earth предоставя, може с няколко клика да установим каква е площта на насипа. Приблизително 180 000 квадратни метра или 180 декара. Насипването започва в началото на август 2024 година. За сравнение, студентски парк е с площ от 205 декара. Паркът около езерото в Дружба е с площ 117 декара. Нека видим как изглежда насипът една година след заснимането на дейността на камионите. Когато погледнем от високо, става ясно, че природата се заела отново да завземе това, което й принадлежи. През юни насипът се беше превърнал в цветна поляна. Почти няма място, което да не е покрито от ниска или тревиста растителност, а по склоновете се катерят и по-дългогодишни представители на растителността. Чак когато дронът се намира на няколко стотин метра от насипа, е възможно да се обхване целият ландшафтен проект.
И тъй като може би някои от вас са направили същото предположение като мен относно причината за съществуването на насипа, а именно значителното застрояване през последните години, искам да ви уверя, че това не е прецедент. Ако се върнем 23 години назад във времето, ще разберем, че този сценарий се е повторил неколкократно. Или, казано с други думи, има пълнолетни жители на младост, които са пораснали с възможността да запазят част от въздуха в белите си дробове и да носят себе си частица от българската земя, където и да се намират.